Малко си отряхам. Да. Първо гласувах както винаги съм го правила и считам, че всички български граждани трябва да се възползват от това тяхно право, което считам, че е тяхно задължение. Гласувах с машина, защото така шанса да бъде откраднат вота ми е минимален. Гласувах за европейска България с европейски доходи, а не за България на постната пица. Гласувах за това младите хора да остават тук и да се връщат. Така че гласувах с надежда, че най-накрая политиците на прехода ще бъдат малцинство в парламента и ние ще придвижим страната напред. Благодаря ви.